Полицията в Русе разследва пожар в два автомобила. Малко след 3 часа тази нощ на телефон 112 е постъпил сигнал, че на булевард при Дунавски горят две коли. На мястото на происшествието са изпратени екипи на полицията и два противопожарни автомобила от втора районна служба. Пожарът е ликвидиран от огнеборците на площата около 6 квадратни метра. Гасенето на пламъците продължило до към 5 часа тази сутрин. Напълно са изгорели Рено Меган и Нисан Микра, паркирани в района на бившата гребна база. По информация от полицията, при инцидента е пострадала 77-годишна жена, която вдишала дим, докато се опитвала да гаси пламъците с две кофи вода. Била отведена в многопрофилната болница за оказване на медицинска помощ и освободена за домашно лечение. На место происшествието е извършен оглед от дежурна оперативна група на полицията. Причините за пожара се изясняват. По случая е образувано досъдебно производство срещу неизвестен извършител.